Добър вечер! Тази нощ по-значително ще се задържи облачността над източна България. Вятърът временно ще стихне и на места по високите полета на западна България ще има условия за образуване на слана. Минималните температури ще са между минус 2 и плюс 3 градуса. Утре ще е слънчево с временни увеличения на облачността преди и около обяд над източна, а по-късно след обяд над западна България. През деня ще духа слаб вятър, главно от юг-югозапад. Максималните температури ще са от 11 до 16 градуса. Над планините облачността ще е променлива, често намаляваща до слънчево. Превалявания са малко вероятни. Ще духа слаб по върховете умерен вятър. Ще се затопли, максималната температура на височина 1200 метра ще е около 5 градуса. Над западните райони на Балканите облачността ще е значителна, но отделни места са слаби превалявания от дъжд. Над останалите райони ще е предимно слънчево, по-късно след обяд и там облачността ще се увеличи. Над Западна и Централна Европа, Италия, както и на места на Скандинавския полуостров, облачността ще е значителна с валежи от дъжд. Над по-голямата част от Европейска Русия ще е облачно, но отделни места са слаби валежи от сняг в южните райони от дъжд. Предимно слънчево ще е от останалата част от Източна Европа, но от Запад облачността ще се увеличава. У нас във вторник само на отделни места ще превали слаб дъжд. В сряда ще духа слаб до умерен вятър. Облачността ще намалее до незначителна. В четвъртък и петък ще бъде слънчево, а температурите ще продължат да се повишават и максималните в петък ще са между 21 и 26 градуса. В събота на места в следобедните часове ще превали и прегърми, температурите ще се понижат. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!